Здравейте, мили мои приятели и фенове на Roblox. Сега ще играя с някой от моите приятели. Я да видим Янчето. Не. Да видим с Макси. Макси на това. Добре, Марто. Марто, но не ще играе. Ще играем с Макси. Понеже не съм играла много давно с него. Ама това ниво ми е забранено явно. Чакай я пак да пробвам. Да, забранено ми е. Добре, ще играя с Янчето. Да, ти тук пиш. Добре, сега зареждани и сме тук. Ой, Сиянчето! Ама Сиянчето какво прави? Ехо, Сиянче! Аз съм тука. Пише, че е Сияна е тука. Може от тук ти си купиш каравана. Има много каравани. Здравейте, това е моята сестра София. Какъв цвят да ни бъде? Предпочитам черно. Аз предпочитам те синьо или вафо. Цъката на старен. Но не може така. На нещо. Добре, това е моята каравана. Не, това... Мисля, че това не е моята. Ма от кога станах невидима? Знаете, какво съм съблечална? Ама, хора, това нещо не е. Яна се чува отчаяна. Както и те. Не наси. Добре, тук сме в града. Мога ли да открана някой автомобил? Не. Мисля, че това е моя. Това е самолета. Не мога да се кача и това е странно. Чакай, Канина, може ли да гледа? Да. Той си взе тук, що мотор. Добре, а сега ще си потърся. Аз сега ще си потърся кола. Има много готини коли. Мале, ще се гръмне. Ти ли, Софи? Не искам да говорим на това. Скучно е мигашката. Канина, искам аз ти играя. Сега Софи, сега тук. Съжалявам, Софи. Тук където